Добър ден, драги гледачи! Се нагаме пред куќата на Тито. Сега се наоѓа на Шишово, спрема Станомиров Валок, Парачки Андак. Това е много прекрасно место. Ево го газата на куќата, Стефан Манов, Младенов, се извинува, и продължуваме по-нататък. Сега тази куќа е карула. Се наѓаме пред ледот на карулата во село Звебор. Бегуваме напред. Овде кога што гледам е целата дружина. Еј! Ова е ветоселијата, ја држи газата на куќата, кој што го представиш. Еј, вие можете да се представите, господине. Това е Даме Манов, Денисе Янкунов, Богойчо Семенов и Драган Стоилов. Ганята! Разбираш, Блажо. Ова тук е изход, да видим што има за овде. Тамчето намиране ова, колко што можем да забележим. Супа. Аре, жено. Кармай, сине. Супа. Го крани Марко, да го погледнем. Горско. Супа. И да видим овде ще има. Чекай. Режен, сила на него, покажи се ви газата. Ето нещо. Абе, моят журал, бе! Виршо, Караджи виршо. И ред други местни производи от Мейн, фирмата Мейн. Микси. Пробайте се имено. Има и кокошката на категорията е насадена. Ринги стил. Моментално, че го оставяме синишката на Режен тук. Дай, Абе, не са сме. Марко Попто на слона. Влактия. И да погледаме природата на двор, да видим що се случва. Чекай. Вънка много студено, плюс 4 степена. Почна снег да върне. Прекрасна природа, драги гледачи. Ево го красавчето Георги Колозов. Ево го. Драги гледачи, чудо невидено. Що да ви кажем, погледнете. Чизма от Бакър. Ево, Георги Колозов, челикот. Той чизмата са направени от челик. И да погледнем що се случва на края такова. Тони Зен!